Че в 11.43 минути в Морския спасителен координационен център е получено обаждане от колегите от спасителния център в Анкара, че техният кораб Пазар има проблеми с постъпваща вода в машинното отделение. На въпроса ни дежурния дали има нужда от спасяване, тя казали не, имаме нужда само от допълнителна помпа, с която да могат да се изпомпят водата от машинното отделение. Нямат нужда от спасяване, нямат нужда да подават сигнал, с което ние, оглеждайки района около кораба, установихме, че има два кораба, които са близо, установихме връзка с тях и единия кораб Сайприя се отзова на запитването, насочи се към кораба Пазар. След около 2 часа беше на борда на кораба Пазар, прехвърлиха помпа, но се оказа, че и втората помпа не може да осуши водата от машинното отделение, след което капитана на Пазар взе решение за прекратяване на тази операция, за херметизиране на машинното отделение, за извеждане на машинна команда на борда на настройката, а кораба Сайприя остана близо до този кораб за оказване на помощ, евентуално за спасяване. Екипажът е 14 човека турци и кораба е под турски флаг. В добро състояние са. От разговора на изпратения вертолет на военноморските сили към кораба беше разговаряно, след това ни беше предадено нас, командира на вертолета разговаря с кораба, дали имат нужда от евакуация, от спасяване, категорично е отказано това нещо. Кораба остава на мястото си, до него стои другия кораб Сайприя и чакат втори кораб на компанията, където е кораба Пазар, който е на около 15 мили в момента от мястото на инцидента, да го нарека. С идването на кораба Елит, Сайпер ще бъде освободен да продължи по направление Констанца, а втория кораб ще остане до Пазар да оказва помощ, ако евентуално се наложи екипажа да се евакуира, другия кораб ще бъде до него и ще поеме екипажа на Пазар. Значи кораба остава без ход, тъй като вода нахлува в машинното отделение и има опасност. По думите на капитана на Пазар, който на недобър английски език обясни, че не могат да установят точно откъде влиза водата, за което са спрели с опитите да търсят каква е причината, само са установили, че не могат да спрат постъпването на вода. Иначе самият танкер е пълен с 3000 тона растително олио, което не се явява нефтено замърсяване. За къде е плавно? Направлението на кораба от Одеса за Турция. В момента кораба е на около 40 мили източно от Калиакра, на дрейфе. Вятърът е благосклонен, т.е. източен и го снася към българското крайбрежие. Предполагам, до час ще застане втория кораб до него и ще бъде в състояние да окаже помощ на Пазар. А с снимането на кораба Enterprise, той е ангажиран да отиде до Пазар, да го вземе на буксир и да го догара до Варненския залив, а вече по решение на директора на морска администрация Варна ще му бъде предложено дали във Варна, дали в Балчик да застане и да се отстранят забележките по кораба. Чакаме, но точните разчети ще бъдат направени след като Enterprise отиде до Пазар и се направи разчети дали аварийни партии от Enterprise се качат на пазари, ще останат забележките, ще запушат пропланата, ще осушат водата или пък ще се вземе решение направо да се закачи на буксир и да се влачи към Варна.